Вечер на всички, здравейте! За мен е огромно удоволствие да ви приветствам в церемонията на четвъртите годишни награди за постижения в света на гейминга и електронните спортове в България eSports Bulgaria Awards 2023. След като преди 12 месеца за първи път успяхме да се съберем на живо от студио, за да можем заедно да отпразнуваме и да отдадем заслуженото на някои от нашите най-успешни геймъри, както в професионален, така и разбира се в любителски план, сега много се радваме отново да ви приветстваме тук в това прекрасно студио. Аз съм Теодор Борисов, а партньор ще ми бъде в тази много хубава вечер човека, без чието инициали не можете да кажете eSports България, моя скъп колега и приятел Мартин Стоичков. Тедо, благодаря ти за хубавите думи. За мен е голямо удоволствие и чест, че отново се събираме, за да може да отличим заслужилите играчи в електронни спортове и не само. Ти със сигурност не веднъж ще споменеш и нашите партньори от WinBet, но пък няма как да не сваля шапка на легендите от Bullstream, които правят велики неща за нас. Абсолютно. Правят велики неща за нас. Ако се чуете какво имаме предвид, целият този сет е направен от Bullstream. Миналата година също те седяха зад продукцията на нашите награди, така че изключително много любов и благодарности за Bullstream. Марто, иска ми се сега обаче да се насочим по същество, както се казва, с това, което ни предстои тази вечер. Миналата година имахме само 3 награди. Тази година имаме 5. Дигаме малко летвата, като ги разделяме и на 2 подкатегории, което е още по-интересното. Имаме 2 награди, които са награди на публиката, така да се каже, в които всъщност вота на публиката беше определящ. Имаме още 3, които са специализирани награди, в които вота на всъщност професионални играчи, треньори, журналисти и организатори на събития беше ключов. Искам и се да те питам, има ли някоя награда, която малко повече те блазни да разбереш кой е спечелил? При всички положения това е един доста подвеждащ въпрос. Знаеш, че дълго време разсъждавахме с теб как точно да протечат тези награди. Всяка година ти не веднъж и два пъти каза, опитваме се да се подобряваме и да се развиваме като медии, да развиваме спорта в България. Не веднъж и два пъти сме го споделили с теб. Няма да избягам от твоя въпрос. Без съмнение знаеш, че изключително много следа развитието на младите играчи в България и именно тази част, този сегмент, най-добър млад играч за 2023 ще бъде и приоритет номер 1 за мен. Абсолютно. Най-добър млад играч е първата от специализираните всъщност. Те ще бъдат втората част от нашия стрим тази вечер. Най-добър млад играч, разбира се, най-добър CS играч, което си е наша емблематична награда. Ще си поговорим за това малко по-късно. Преди години те да извиняваш, че прекъсна. Знаеш как започнахме. Още нямахме възможността да правим такива събития. Беше изцяло онлайн. И стартирахме само с CS. Абсолютно. Последната такава ще бъде най-добър eSports играч, но преди да преминем към тези категории всъщност, е време да се прехвърлим към наградите на публиката. Наградите на публиката, в които вие бяхте тези, които всъщност определиха победителите. Става въпрос за най-добър стример и любимец на публиката. Но преди да започнем да си говорим за тях, ми се иска да приветстваме и човекът, който всъщност ще ни помогне да разберем кои са победителите в тези 2 категории. Човек, който със сигурност може да бъде отъждествен както с титлата най-добър стример, така и с любимец на публиката. Човек, който е в гейминга в България от, честно казано, дори не мога да кажа колко години, най-вероятно горе-долу толкова, на колкото съм аз като възраст. Коментатор, геймър, създател на видеосъдържание и такова на живо, организатор на събития. Няма нещо в гейминга, което той всъщност да не е правил. За мен е огромно удоволствие да ви представя Константин No Thanks Кънев. Здравейте, Коце, ще се поздравя по този начин. Огромно удоволствие. Много ви благодаря за представянето, за страхотната атмосфера, която сте създали. Имам удоволствието за първи път да съм тук на ваше събитие и честно да ви кажа, много ми харесва. Много се радвам, за което Тедо те представя по един изключително добър начин. Да. Трябва да добавим, че обичаш и люто. От време на време трябва да отбележим, че ние също го правим. Гледаме също изключително редовно това, което се случва. Все пак, как се чувстваш? Благодаря, много добре. За мен и спорта е нещо, което всъщност запали цялата ми любов към всичко това, което съм минал всъщност през годините, което ти изброи. Всичко се зароди именно от любовта към и спорта, конкретно при StarCraft беше при мене. Но да, повечето хора обикновено се зарибяват с casual гейминга, с така. А пък при мен просто дойде един комши и ми каза, искаш да те бия на една игра и оттам започна една много дългогодишна история. Да, много се радвам, че съм тук и ще ми е много интересно да проследим тези категории. Мене ми се иска да продължим с въпросите, тъй като за първ път ни гостуваш ти. Дълго години, както каза неведнъж, си в гейминга и в електронните спортове. Можеш ли да направиш сравнение с това, което е било преди и ситуация в момента стояне в България? Всичко се променя постоянно и за хубаво, и за лошо, как да кажа. Както има преди много години имало страхотни моменти, така има и в момента. Както и преди много години имало кофти моменти, така има и в момента. Но вярвам, че всичко върви в една положителна посока, деца вика. И се надявам и да продължава да бъде така.
Да, ами със сигурност ти си един от хората, които помагат на това нещата да се развиват в положителна насока. Искам и се сега да започнем обаче да си говорим малко по-конкретно за първата категория, която ще бъде най-добър стример. Вярвам, че е излишно да споменаваме на нашите зрители, защото ти си много подходящ човек, с когото да си говорим за стриминг. Преди да минем обаче към същината на цялото нещо, имам един много интересен въпрос към теб, който честно казано миналата година също зададохме на човека, който тогава даде наградата. Това беше Зинг, с когото ще се видим също по-късно тази вечер. Но какво за теб прави един стример много добър стример? Опиши ми перфектния стример за NoThanks. Вау, това е сложен въпрос, може би, но искам да вметна, че всъщност при мен тръгна всичко от стримването. Първото нещо, което аз си направих, беше Twitch канала и започнах да стримвам. След това си направих YouTube и всичко се случи след това. Какво е перфектният стример, със сигурност не мога да кажа, но вярвам, че е едно комплексно съдържание от адски много неща. Освен, че нали, чисто и просто трябва да си играеш играта, която си играеш, трябва да следиш хората, които постоянно са с теб. Освен това, разбира се, трябва да следиш цялата техника, която стримва и така нататък. Та има доста много неща, които на пръв поглед хората не ги забелязват и не се сещат за тях. Но пък от друга страна има и много хора, които дори като стримери някакси не го усещат. Това случват се нещата с изключителна лекота или... така че смятам, че на първо място е важно човек това истински да го кефи, което го прави и вярвам, че в тези модерни времена всеки може да пробва да бъде стример и смятам, че на всеки може да му се получи. Със сигурност обаче има много хора, като и хората, които днес или най-вероятно зрителите са гласували за тях, които са отделили много часове пред камера, за да са тук и така че ще ми е интересно да видя какво се случва. Ами и на мен ми е изключително интересно, както каза ти, пред нас имаме имената на 3 души, които така, както ти каза, просто са решили да започнат да стримват и явно им се е получило много добре. Време е да видим кои са 3 финалисти в категорията за стример на годината. Това са 3 души събрали най-голям зрителски вод. Наспо, Zen Remaster и Леброн. Мисля, че на всички ни е ясно кои са тези 3 джентълмени на нашите екрани в момента и сега единственото нещо, което ни остава е да разберем и кой от тях 3 е най-добрият стример на България за 2023 година. Ами, да видим, да ви споделя ли? Може да ни кажеш, ние нямаме идея. Добре, победител в категория най-добър стример на 2023 година е Zen Remaster. Честито! Бате, това как връща, братле, направо? Седи, бе, седи! Ей, Коно! Маркиран Виония, много хора още има там, да, там е вода. Добре, ами... Много бедес. Да, изключително бадас. Това е победителя за стример на годината с 2023 година. Преди да ви дам думата и на вас, разбира се, да си кажете мнението. Няколко много любопитни статистики относно Zen за последната календарна година, тъй като трябва да кажем, че ако има еквивалент на усилена работа в българския Twitch, то това е той. Освен, че стримва от 2018 година насам, само за 2023 година той е бил на живо 5651 часа. Което всички можете да си сметнете, или ако не искате, аз съм го направил за вас. Това са 235 календарни дни. Денонощия. Нон-стоп. На живо, като към този момент той продължава и в момента е на сабатон, който мисля, че е и най-дългият сабатон в историята на България, 146 дни и продължава. Тоест, рекорда се подобрява със всеки следващ ден. И после хората обясняват, че с усилена работа не се получават нещата. Няма как. Между другото, преди да продължим напред, аз ми си искаше да разкажа една история с теб. Аз съм споделял лично на теб. Преди много години бяхме на едно събитие, което отново Булстрим организира и тогава няма да забравя. Яфо ме покани да говорим за гейминг и за електронни спортове. Това е било наистина много отдавна. След самото предаване, след самото събитие се запознах точно с Zen и той ми каза, че те първа започва и навлиза в стриминга и в електронните спорта и по-скоро в гейминг като цяло.
няколко години по-късно Еспорт България вече съществува, той е номерно в тази категория. Абсолютно. Се случват, да. Абсолютно. Абсолютно. По програма, между другото, и това е една много интересна специална изненада, която трябва да имаме, тъй като ние знаехме кои ще бъдат в топ 3 поне, преди Коцето да ни каже кой ще спечели. Имахме някои от участниците на стендбай, за да можем да ги включим в предаването и сега остава да видим дали ще можем да се включим на живо с Зен, за да може да си поговорим набързо с него. Очакваме да ни кажат от продукцията дали имаме готовност за подобно нещо, но това е една от новостите, Марто, които се опитваме да вкараме тази година в наградите на eSports България. Няма да имаме възможността да го направим за всички победители от всички класации. Но хубавото е, че няколко от победителите ще ни отделят по някакъв. Трябва да кажем, че много от самите хора, които получиха възможност да спечелят наградите, няма да казваме също имената, тъй като в крайна сметка ние дори с теб не ги знаем. Леко намигвам, ясна е ситуацията, но определено повече от тях, както казваме, са професионални играчи. Има хора, които са от номинирани в момента на лагери в Дубай, въобще на турнири по различни държави, така че някои от тях наистина нямаха възможността да се включат, но пък други правят всичко възможно да го направят. Абсолютно. Очакваме потвърждение. Преди обаче това да се случи, тъй като мисля, че имаме едно мъничко забавяне, можем да преминем, разбира се, и през това как е бил разпределен вота на публиката за първите 3 позиции. Тъй като освен Зен, който е на първо място, имаме още двама души, които, както казахме, влязоха в тройката и са на почетната стълбичка. Става въпрос, разбира се, за Леброн. Зен печели с 15,4% от зрителския вод, което, отново ви казваме, в такава класация, в която става въпрос за вота на публиката, имайки предвид, че имаше по мои скромни наблюдения над 70 стримери различни получили гласове, това е изключително сериозен процент. На второ място остава Леброн с 13,9%, който е бил наживо, между другото, един интересен факт за него, 201 пъти през тази последна календарна година, освен професионалната си кариера в League of Legends. А третото място остава за господин Николай Нас Почуков, който съм сигурен, че е един от любимците, особено на Counter-Strike феновете, тъй като той е един от, така да се каже, най-доказаните и дълголетни Counter-Strike стримери. Който все пак ми се иска да се обърнем към теб. Имаш ли възможност да наблюдаваш други стримери? Взимаш ли идеи, ако може да се каже така? Или си вече човек на ниво, което смята, че няма нужда да гледа странични хора, за да изгражда своята гледна точка? Глупости. Със сигурност човек винаги цял живот се учи. Но често казвам, аз по-скоро гледам някакви StarCraft турнири или ако има някой български играч, който играе в някоя e-спорт заглавия, дори което дори игра, която не познавам, ми е много интересно. Някакси много се надъхвам, като има българин. Същото са ми по принцип нормалните спортове, гледам някакви много откачени спортове, чуя ли, че има българин. Това от тази гледна точка. Иначе смятам, че в e-спорта всичко е толкова сложно и толкова специфично и толкова трудно, че хората, които не са пробвали, наистина нямат представа колко е сложно да си професионален играч. Изключително много хора, нашата комюнити при всички положения не толкова, но това е една от идеите на eSport България, да запознае, да учи поколението напред. Дори родителите, които са в момента, ще се сблъскат с идеята дали децата им си заслужава да правят това, за което си говорим в момента. Не си дават сметка какво точно представлява електронния спорт и че това не е едни момчета или момичета, които си позволяват да играят по 5, 6, 7, 8 часа на ден. А това е една страст, това е една професия, която в крайна сметка може да ти носи не само успехи за теб, за страната, изключително финансови плюсове. Да. Абсолютно. Момчета, аз ви предлагам, тъй като от това, което виждам, за жалост, може би няма да имаме възможността да се включим на живо с Зен. Това, което можем да кажем обаче, е, че нашите зрители могат да очакват в близките няколко дни със сигурност видеообращение от него, което ще бъде публикувано на нашите страници в социалните мрежи, в Facebook, в Instagram и, разбира се, в YouTube. С това обаче ми се иска да преминаваме към следващата категория, която е втора по дневния ред. Тук вече професионалните играчи наистина биват много по-сериозно замесени. Става въпрос за категорията любимец на публиката. Ако се чудите какво точно ще рече любимец на публиката, това са професионалните родни геймери, които са спечелили сърцата на най-много фенове. Втората категория, в която правото да гласуват, всъщност получиха всички хора зад екраните. Абсолютно съм съгласен с теб. Видяхме това през годините, също беше една категория, която получи доста промени и рокади, мога да кажа спокойно. Радвам се, че тази година хората, които имаха възможността да гласуват, разбраха много добре какво е нашето послание и каква е нашата идея за тази категория. И смятам, че хората, които са отличени, наистина го заслужават. Абсолютно. Наистина го заслужават. Искам и се преди да преминем вече към тримата номинирани обаче и да видим кой е победителя.
Коце, можеш ли да ми кажеш ти от твоя опит в гледането и следенето на електронните спортове, имаш ли играч, който ти е останал на сърце? Не е задължително да бъде българин. Може да бъде и чуждестранен, може да бъде още от StarCraft годините. Да. Играч, който те е амбицирал, който те е вдъхновил да направиш нещо. Абсолютно смисъл. Беше ми буквално като мечта да се видя на живо с професионалните StarCraft играчи. И мисля, че 2013 или 2014 отидох за първи път и се чувствах все едно, се докосвам до някакви божества. Беше ми изключително мотивиращо и цялото това нещо, смятам, че и други хора много се надъхват и се мотивират. Това е нещо страхотно, което да може да се докоснеш до такива хора. Стига, нали, естествено да ти харесва, но щом сте тук в този стрим, най-вероятно разбирате много добре за какво говоря. Най-вероятно да. А с това мисля, че няма нужда да отлагаме повече. Нека разберем и кои са тримата финалисти в категорията за любимец на публиката. Става въпрос за тримата души, които са спечелили най-голям брой от вота. Това са на вашите екрани Rain Waker, LeBron и Хилисанг. Имаме Counter-Strike, имаме League of Legends и имаме още веднъж League of Legends, но на малко по-високо ниво. А сега вече е време да разберем и кой от тези тримата е спечелил сърцата на най-много фенове. Победител за категория любимец на публиката за 2023 година печели LeBron. Честито! Buscado ese primer pico como alternativa, buscaba la mirada petrificante sobre Javier, la cadena de CC que puede ser buena sobre Seneca, iniciaba con la alfombrilla, consigue llevarse el primer asesinato de la... Ами, мисля, че няма какво повече да кажем. Победител, миналата година за стримър на годината, тази година обаче любимец на публиката, няма и как да бъде иначе в крайна сметка, Марто. Трябва да кажем, че LeBron, за разлика от голяма част от останалите кандидати за стримър на годината, е един от малкото, които всъщност гонят и успехи на професионалната сцена, а това е много трудно да се балансира. Тедо, за мен това е един изключителен пример за едно момче, което знае как да развива себе си като индивидуалност, като стримър и най-вече като професионален играч, тъй като той мина през изключително много трансформации, промени изключително много контента си и вече дава възможност на много хора да наблюдават и да учат играта, тъй като той има възможността да дава и коучинг сешъни на League of Legends. Изобщо едно момче, което в момента така изгражда изключително сериозно име в Испанската лига вече дълги години, беше част и от Барселона, беше част и от Бетис, първенства и играчи, отбори, които наистина са на едно изключително високо ниво. Леброн е пример и трябва да кажа, че това е човек, който изключително много подкрепя еспорт България, за което ние сме много благодарни. Абсолютно. За да ви дам още малко, между другото, данни за това, което е успял да постигне LeBron през последната календарна година, тъй като той изобщо не е малко, на него му се наложи да направи една крачка назад, за да се засили и да направи след това две напред. Той се върна да играе във второто ниво на испанската League of Legends дивизия, спечели 2 пъти първото място със състава на KC Sports, след което успя да спечели промоция, а сега вече, разбира се, от няколко месеца е в Rumble Gaming с още един наш League of Legends играч, става въпрос за 2 Hours, Мишо, и се справят изключително добре, трябва да кажем. На второ място остава Rain Waker, който е спечелил 12% от вота на публиката, LeBron печели с 21,8%, а третата позиция остава за Хилисанг с 6,8%. Коце, искам и се само, че теб да те попитаме, тъй като ние с Марто мисля, че много пъти сме имали възможността да си кажем мнението относно LeBron и относно пък и другите две момчета. Ти имал ли си възможността да наблюдаваш или LeBron, или Rain Waker, или Хилисанг в професионална обстановка? Имаш ли някакви наблюдения? Честно казвам, не съм ги наблюдавал. Единственият стрим от тримата, на който съм попал, е на LeBron. Но и това, което искам да изтъкна аз, въпреки че наистина не познавам точно от тяхната кариера, е, че е изключително трудно да си играч на професионално ниво
И същевременно ти да си ентертейнер и стример, тъй като бих казал, че двете неща са коренно различни. Има много хора, които цял живот дори едното от двете не могат да направят. Така че аз спомням преди много години, когато мои близки приятели, които бяха много добри StarCraft играчи, се опитваха да стримват, защото се вдъхновяваха от това, че аз стримвам. И аз обаче коментирам играта и това е съвсем различно. Те казват, брат, аз като почна да игра на високо ниво, аз просто трябва да млъкна и да мисля върху играта. Не мога да говоря, не мога да забавлявам хората, камо ли, нали? Тоест, не мога да говоря нормално, камо ли да забавлявам хората. Така че Ева им правя и на тримата момчета, че са и стримари и играят на високо ниво. Пожелаем само успехи. Това е самия факт, че прекъсвам, Коце, самия факт, че Леброн успява наистина да съчетава двете неща е впечатляващо с оглед факта, че изключително много, както каза ти, професионални играчи в другите нива, дори когато стримват, го правят без микрофон и камера, което вече наистина прави нещата и показва точно какво е значението и колко е голяма разлика между това просто да стримваш дадената игра и да караш хората да се забавляват, докато се на топ ниво. Абсолютно. Абсолютно. Сега, между другото, по план трябваше да преминем към следващата категория и да се сбогуваме с Коцето, обаче аз имам едни много добри новини за вас. Оказва се, че в крайна сметка ще имаме възможността да чуем няколко думи от човека, за когото си говорим през последните няколко минути. Става въпрос за Леброн, който всеки момент ще се включи на живо с няколко думи относно своята победа, за да можем и ние да подпитваме някой друг въпрос. Здравейте! Живи ли сме? Ние нямаме чуваме ли се? Да, сега вече би трябвало да го чуваме. Супер, радвам се. Здравейте, момчета, и благодаря ви за наградата, за отново, че сте ме пуснали да гласуват за мене, и благодаря също така на публиката, че са ме избрали. Друго нямам какво да кажа. Може да напитате нещо по-скоро, ако имате вие. Аз искам първо да те поздравя за пореден път за това, което направи, за този наистина впечатляващ така поредица от успехи, които постигаш не само като играч, ами в eSport България наградите. Вече не знам къде ще ги събираш, доста се станаха на брой. След това искам ти пожелая успех, тъй като днес... Ето там отзаде. Вижда ли са? Да, тъй като днес в 8 часа знаем, че имаш двубой, пожелаваме ти успех и се надяваме, че ще постигнеш поредна победа в шампионата на Испания. Все пак ми се иска да кажеш как се чувстваш и какво да очакваме от теб в бъдеще. Ако все още имаме връзка, мисля, че изпитваме известни технически затруднения. По подобие на Зен обаче, разбира се, гарантираме, че в близките няколко дни ще можете да видите видеообращение от Леброн, в което да можем да си поговорим една идея повече от 30 на секунди в нашите социални мрежи. Хубавото обаче е, че той все пак успя да се включи. Отдели ни от времето си трябва да кажем, че, както казахме, той има официален матч, който започва буквално след по-малко от 2 часа. Което, разбира се, показва, че той наистина е положил усилия, за да може да ни отдели малко от времето си тази вечер, за което му благодарим изключително много. С това обаче, драги зрители, ще трябва да продължаваме напред, но преди да го направим, Коце, иска ми се аз лично да ти благодаря както от своя, така и от името на Марто, така и от името на eSports България, че ни удостои с честа да присъстваш на вторите ни награди от студио на живо и да обявиш победителите в тези две категории, и да те помоля да кажеш нещо на хората, които ни гледат, и разбира се на хората, които подкрепят и теб и са го правили дълги години и ще го правят още дълги години. Първо, много ви благодаря за поканата. Иска ми се много да си говорим повече, тъй като тези приказки са ми супер приятни, но може би някой друг път. Да благодаря на всички зрители, които гледат, забавляват се и с вашите неща, и с нещата, които българските стримери и професионални играчи и създатели на съдържание правят. Пробвайте си и вие, не е чак толкова трудно, а пък не се знае кой ще е следващия професионален стример и така нататък. Пожелавам ви успехи с всичките тези готини инициативи. Тук атмосферата е много яка и пожелавам да се споменават все повече такива готини събития като вашите. Благодарим ти изключително много. Дами и господа, това беше No Thanks за първите две категории от четвъртото издание на eSports България Awards. Това значи, че можем да продължаваме напред. Преминахме през наградите на публиката, преминахме през наградите, в които вашия вод беше определящ. Сега обаче е време да се прехвърлим към една малко по-интересна част от вечерта, в която играчите, треньорите, журналистите и организаторите на събития бяха тези, които определиха победителите. За първата такава, която ще бъде най-добър млад играч, което значи всеки един играч до 21 годишна възраст в България за 2023 година, на гости ще ни дойде един човек, който със сигурност не сте свикнали да виждате в подобна светлина. Човек, който може би си спомняте от малкия екран или от големия, разбира се, зависи колко голям телевизор имате, но бивш участник от последния сезон на Игри на волята, един истински гладиатор, един човек, който е бивш професионален спортист също, пловец, и
професионален модел. Но нещо много интересно за него всъщност е, че освен всичките тези неща, той е и геймър от изключително много години и продължава да бъде такъв. За мен е огромно удоволствие да ви представя Калоян Митов. Момчета. Кала, изключително е драго, че си тук, че се отзова да дадеш ние наистина хубави награди. Млад човек ще даде наградата, моята любима награда за най-добър млад играч. Абсолютно. Какво по-хубаво буквално може да се случи в тази вечер. Кала, искам и се обаче преди да преминем към наградата за млад играч, с Марто да те подпитаме, да те подложим на един кръстосен разпит, така да се каже. Тъй като ти в момента си извън зоната на комфорт, по принцип не си свикнал да си говориш за гейминг, свикнал си да говориш, както казахме, за професионален спорт, за телевизионни формати отскоро, за моделство и така нататък. Как навлезе всъщност гейминга в твоя живот и каква роля играе той в твоя живот, тъй като това за голяма част от нашите зрители най-вероятно е тайна? Реално гейминга дори навлезе в живота ми още преди спорта, преди професионалния спорт, тъй като още от малък брат ми и баща ми ме запалиха по CS. И още от тогава започнах да играя всякакви стратегии, Age of Empires, Age of Mythology, по-нататък Civilization и така нататък. И винаги съм се интересувал много. По-нататък вече в гимназията реших, че искам да стана наистина много добър в някоя игра и разбира се си избрах CS. Положих наистина много усилия, вкарах много часове, но както казахте и с No Thanks преди това, гейминга си е наистина една много е комплексно и е наистина много трудно да станеш много добър и макар и да съм отделил една солидна сума часове, не бих казал, че съм успял да стигна на някакво ниво, което да е близо дори до професионалното. И затова много се радвам, че съм тук да отдадем почит на момчета, които освен, че са отделили момчета и момичета, които освен, че са отделили много часове на играта, са били достатъчно концентрирани и достатъчно отдадени за да станат добри. И днес съм тук да обявя най-младия такъв играч. Честно казано, много съм впечатлен и съм много приятно изненадан от това, което каза той и от начина, по който мисли, тъй като тук става въпрос за една много деликатна награда за най-добър млад играч. Да. Знаеме колко е тънка граница между това да си талант и това да се превърнеш в успешен състезател в виртуалния и в реалния спорт. С теб имаме възможността да си поговорим точно по тази ос, по тази тема, тъй като ти си минал през професионалния спорт, през плуването. Мога да кажа, че и аз с теб много сме си говорили точно по тази тема и въпросът ми е следния. Кои са общите неща между професионалния и виртуалния спорт? По-скоро между реалния и виртуалния спорт. Като едно общо нещо, това може би е една идея по-специфично, но първото нещо, което се сещам, което винаги аз може би съм имал проблеми с него е, че наистина трябва да си много внимателен с това как разпределяш времето си и по какъв начин насочваш усилията си в дадената игра. Например, мога да кажа, че много ми се е случвало в плуването да претренирам, просто да почувствам някаква умора, която ще в последствие ми пречи да градирам. Окачествяване на прекараното време в даденото. Да. И в случая мога да го дам с пример с Deathmatch в CS. Примерно, аз супер много обичам да играя Deathmatch и го виждам като най-лесният начин да станеш възможно. Да. Но доста често прекарах повече време в това. И в крайна сметка уменията ми може би дори се влошаваха. Затова мога да кажа, че трябва да се влага, това, което виждаме е, че трябва да се влага много мисъл и че трябва наистина качеството да е пред времето прекарано пред компютъра и затова гейминга не е просто да седиш по цял ден на компютъра, наистина за да си добър, трябва да си... Между другото, ние си коментираме тази тема. Аз преди време имах възможността да бях поканен точно да анализирам и да говоря върху това нещо. Затова сега ще искам да ти прехвърля топката и задам въпросът. Според теб можем ли да наричаме вече виртуалният електронния спорт реален спорт? Аз съм определено за това виртуалния спорт да се нарича истински спорт, тъй като виждаме има стрелба, има какви ли не спортове, които шах, които реално изискват концентрация и умения, които са по-скоро мисловни. Да. Абсолютно. И мисля, че гейминга наистина комбинира, освен мисловни качества, ти трябва да имаш бърза мисъл. Не просто да си умен, не просто
изисква много качества, които има спортове, които са дори олимпийски, които за мен изискват по-малко комплексност от умения, отколкото самия гейминг. Работна етика, психика, това са все неща, които спокойно може да ги предадем от електронните спортове към реалния спорт. Те са неща, които са изключително близки. Не е случайно, че много от нашите реално професионални български CS играчи, мога да дам примери, са минали през футбола. Да, не са стигнали до някакво сериозно ниво, но след като усещат, че това не е тяхното, поглеждат към Counter-Strike и съответно те стават професионални играчи. И при тях със сигурност е много по-лесно, тъй като те имат опита от това да знаят как работи един спорт. И аз винаги ще твърда и вярвам, че виртуалният спорт и реалният спорт има страшно близки неща и е въпрос на гледна точка как го наричат дадения човек, но за мен нещата са много, много сходни, тъй като ти каза, не всичко е да тичаш и да бягаш и да бъдеш по-бърз или по-техничен, ако става въпрос за футбола. Съответно, трябва да кажем нещо много ключово. Знайки каква е ситуацията в професионалния гейминг, вече масово част от най-добрите отбори, играчи, индивидуални и така нататък минават през всякакви физически тестове, за да могат да бъдат на едно много високо ниво. Така че лично за мен наистина трябва вече хората да повярват, че електронният спорт наистина се доближава вече максимално до реалния такъв. Ами, ако сложим между другото два списъка и просто сравняваме и гледаме по какво си приличат и по какво се различават двете ниши, то те си приличат по доста повече неща от нещата, по които се различават. Ай, Тедо, извинявай, че те прекъсвам. Крайно време е да не бъдем толкова тесногради за някои неща. Крайно време е да са малко по-отворени към нещата. Радвам се, че нашите партньори, които са застанали зад нас и всички хора, които вярват в eSport България, осъзнават значението и потенциала на гейминга и електронен спорт, не само в България и в световен мащаб. И смятам, че тези награди, които ние правим, хората, които в момента са тук, както Кала, така Зинки, всички останали, No Thanks и така нататък, са част от това приключение, в което от един процес. Един така. процес, който се надяваме да доведе до една хубава развръзка. Говорейки обаче за развръзка, в крайна сметка ще трябва да разберем и кой е победител в категорията за най-добър млад играч на 2023 година. Но преди това, нека погледнем кои са тримата финалисти. Ето ги и тях в момента на вашите екрани. Отново имаме изобилие от игри. Имаме една много разнообразна палитра от Dota 2, през Counter-Strike, през EA FC, BZM, Oxygen и Алихан. И сега е време да разберем кое от тези млади момчета всъщност е спечелило вотовете на най-голяма част всъщност от нашите гласоподаватели. И готови ли са, момчета? Аз тръпна в очакване. Твоята класация? Да. И той е, неговото име е Божидар БЗМ Димитър Богданов. Извинявам се. They'll hit the Hex inside of the Nation. Croc with the ball waiting in for BCM with the Axe. The Vortex pulling them both in. They get the kill on them both. They'll look for Celery, and this Crystal Maiden is as good as dead. Yatoro couldn't get him once again, kited around the glimpse back. The telekinesis counter is there again, but they have the sight forward. BCM, blood in the water, immediately pounces, gobbles up the Beastmaster. CM's gonna be caught, but a tornado intercepts him. Yatoro cannot kill these heroes. There is just too much counter. That is not where Collapse wanted to be. Yatoro still has refreshers up somehow. The bear fighting for his life, but he has no friends to help him out. He's running out of BKBs, he's running out of mid-ranges. There is a rampage for BCM, and he's gonna leave the bear for last. You're Giga Chat, you're based, my friend. No cringe here. Stop confusing me with BSJ, please. Ами не мисля, че го бъркаме с някой. BZM със сигурност е гигачат. Става въпрос за човек, спечелил 31,5% от вотовете на играчи, треньори, журналисти, организатори на турнири, което е изключително много. Човек, който все още е само на 18 годишна възраст, Марто. Въпреки, че не спечели нито един трофей през миналата календарна година, той все още е един от най-добрите соло мидъл играчи в Dota 2, въпреки, че в неговия отбор ситуацията не е розова. Няма играч на света, който да може да си изкриви душата и да каже, че BZM не е един от най-добрите на своята позиция. Това наистина е много, направо е плашещо. Говорейки си за BZM и осъзнаваш, че това момче е на 18, няма да забравя, ако си спомняш преди години, когато се появи новината, тръгна, ние с теб... Нямахме идея кой е това. Точно, и ние с теб не знаехме дали това е реална новина, дали наистина е българин, какво случва. 16 годишен
подписа с OG, една от най-легендарните организации в Dota 2. Сега няколко години по-късно той е отличен като най-добър млад играч. Той със сигурност съвсем скоро ще се бори за призовете за реално най-добър еспорт играч, за който ще поговорим малко по-късно. Те да видяхме на нашите екрани. Второто място отива за Oxygen, третото е за Алихан Дибала Хаджи. Тъй като искам така малко да се нагърба, аз знайки, говорейки си за тази категория. Това са едни три момчета, които аз изключително много уважавам. Виждаме разликата в процента е голяма и смятам, че абсолютно заслужено BZM печели тази награда и с това, което той направи за национален отбор, тъй като имахме национален отбор и по Dota 2. Oxygen от друга страна направи един хубав трансфер в Entropic и успя да се отличи с не лоши индивидуални и отборни от резултати. За финала, разбира се, Алихан е така моя слабост, без съмнение. За мен лично, аз го не веднъж във всички материали, които съм писал, спокойно го наричам детето чудо на електронния спорт в България. За мен това спокойно мога да го кажа и да се запомнят тези думи. Това за мен е един бъде световен шампион. Абсолютно. Той дава сериозни наченки да бъде такъв. Трябва да кажем, че буквално преди по-малко 2 седмици той подписа с Rebels Gaming, където освен, че има възможността вече да играе на малко по-високо ниво, има възможността да дели и една стая, така да се каже, с някои от най-добрите играчи в света, което е безценен опит, от който той само може да се облагодетелства. Сега е момента да кажем и че челната петица, въпреки че тя не попада официално на почетната стълбичка, допълват Awaken и Screamo, които и двамата са Counter-Strike играчи. Awaken на 20 години, Screamo на 19, разбира се BZM на 18, Oxygen на 20 и Алихан на... Той още няма 16. 15 годишна възраст. Трябва да отбележим наистина защо не веднъж и два пъти съм така отделял внимание по-специално на Алихан. Това, че никога няма да забравя преди много години на един такъв турнир, който беше любителски. Той беше не повече от 10 годишен. Буквално ръцете му не можеха да хванат джойстика и ги биеше като за световно. И аз тогава не можех да повярвам какво виждам. Как е възможно едно дете, той беше ето такова нещо, наистина. И фащаше джойстика и просто си правеше каквото поиска с почти всички. И беше гордо на едно ниво с професионалните играчи, които по това време бяха наистина изключително ключови и важни играчи за родната сцена. Алихан успя да направи един трансфер в Ръба Лайпциг, един отбор, който в електронните спортове не е, но в FIFA-та със сигурност, ако не най-силния, един от най-силните отбори в света. Не случайно там играе световният шампион, играе и Андрес Верган, който пък е най-големият талант в тази игра. Това ни показва всъщност колко забележим е талантът на Алихан Хаджи. Това е красотата на електронните спортове и гейминга в крайна сметка. Това, че няма значение на колко години си, няма значение откъде си, няма значение какъв човек си. Ако се трудиш, ако имаш любовта към игрите, която е точно нещо така прекрасно, което е събрало и всички нас в тази хубава вечер, ако имаш работната етика, ако имаш правилния начин на мислене, ти можеш да постигнеш всичко. И преди да си кажем чао с Калата и да продължим напред, Кала, искам и се да ти задам един последен въпрос, който мисля, че е изключително приложим и към младите геймери и е нещо, през което ти си преминал в своя живот, най-вече като спортист. Колко е важна психическата подготовка на един младеж, който се опитва, както се казва, да превземе света, обаче все още е прекалено млад да излезе след 10 часа без родителите си? Психическата подготовка, не само в гейминга, мога да кажа, че психическата подготовка е най-важното нещо, което един млад и геймър, и спортист над което може да обърне внимание. Смятам, че просто това е нещо, което може да направи един човек над посредственото ниво и да, всъщност мога да говоря какво бих препоръчал на младите момчета и момичета мога да кажа, че наистина, да кажем, ако искаш да си професионален играч, според мен не трябва да занемаряваш по никакъв начин тялото си, защото това е лошата слава, която се води за гейминга, че хората по някакъв начин едва ли не, ако седят под компютъра, заотърстяват и така ли не. И така нататък. И така нататък. И смятам, че когато човек се движи по някакъв начин, може просто да запише някакъв нормален спорт, който просто да го държи в кондиция, да има тонус, защото това помага и на мозъка да мисли по-бързо, просто се чувстваш и по-добре. Съответно, имаш психиката на малко по-голямо самочувствие и това
знаем, че в много игри е определящо да имаш самочувствие, да мислиш бързо и така нататък. И да, бих препоръчал просто да не се забатачват само в една игра, може би да разнообразяват и вече, нали... Да, намират време за себе си. Наистина, това са много ключови неща. Ние не веднъж и два сме си ги коментирали и смятам, че това послание, което дадахме, тройката, която обявихме за най-добър млад играч, сигурно се надявам, че те ще успеят да се развият. Сигурно се надявам, че през следващия сезон ще видим още имена и конкуренцията именно в тази категория да бъде най-висока, тъй като ако имаме конкуренция в категорията за млад играч, то значи гейминга в България върви в правилна посока. Абсолютно. И както каза Калата, здрав дух, здраво тяло. Кала, благодаря ти изключително много, че беше наш гост и ни сподели тази малка тайна, че всъщност BZM е най-добрият млад играч за 2023 година. С това, драги зрители, е време да се прехвърляме и нататък, тъй като имаме все още две категории, за които да си говорим. Приключихме всичко с посланието, че в крайна сметка, за да бъдем успешни в гейминга, трябва да се грижим за себе си. Трябва да се грижим както за своето ментално здраве, така и за своето физическо такова. А с това е време обаче сега да се прехвърлим към наградите на големите момчета, както се казва. Прехвърляме се наистина към големите кучета, а за да обяви всъщност победителя в категорията за най-добър Counter-Strike играч, най-емблематичната категория за eSports България, тази с която ние всъщност започнахме своето пътуване през организирането на годишни награди, към нас ще се присъедини единственият човек, завръщащ се всъщност след миналогодишната церемония. Един човек, който мога смело да кажа, че няма нужда от представяне. Човек отраснал, живял, радвал се, гневил се, печелил, губил, обичал, мразил Counter-Strike, но човек, който до ден днешен продължава, освен да бъде един от най-върлите почитатели на играта, да бъде един от най-суровите и критици и разбира се един от най-големите приятели на eSports България, господин Александър Зинк Ананиев. Много, аз направо пак съм фул шок. Той каза да го наречеме Петров, ама си е Ананиев. Да, не е Петров. Не можа да ни подведеш. Да, но в крайна сметка, човек, че тук ми се виждат, роботизирам се напоследък. Страхотно, даже се почувствах доста неудобно от това представяне, но да. Хареса ми, че споменаваш и че съм, че все пак обичам играта. Не. Си критик. Аз съм критик, но CS, гайс. Виж как ти така те запази и не каза, че си голям фен на Valorant вече. Между другото, чудех се дали да го включа. Реших да те пожаля. Дали? Не. Това не го видях преди ефир. Не. Късно ли е да сменим госта, колеги? Всичко е наред. Не, шегуваме се, разбира се. Много се радвам, че за втора поредна година имаш възможността да ни гостуваш. Нека да започнем с това просто. Как се чувстваш ти? Първо искам да ви благодаря ужасно много за това, че втора година подред ме каните. Аз още миналата година, сега да си спестиме фамилиарниченето и да си спестиме, разбира се, всичките суперлативи. Аз съм супер щастлив, че продължава това нещо да се случва. Както каза и Коцето, аз искам да продължим това нещо да го правим. Всички в България, които се занимават с гейминг, по някакъв начин да помагат, да гласуват, да гостуват тук, да намират спонсори, да помагат, тъй като награди сме имали за страшни тъпоти. Да. Имали сме награди за такива неща, за които аз наистина, примерно, сега не искам да обиждам никой, няма да цитирам, но за e-спорт в България, при условие, че имаме тия момчета, които виждаме тук, момчета, за които говорихме преди малко, ти ме пръсна с Алихан, че е толкова малък. Мисля, това е... Ние миналия път си говорихме това. И спорта в България, като че ли е онази разменна монета, както каза ти, много хубаво го отбеляза, като си играл в участвал си в някакъв спорт, горял си, видял си там какво е да бъдеш компетитив. И в един момент, знаеме всички как се случват нещата в България, като трябва да станеш, да влезеш професионалист и някой ти казва или ти трябват едни пари, или ти трябва да имам човек положението. В e-спорта не е много по-различно към ден днешен, но все пак веднага намираш гейминга, веднага виждаш, че там също го има този състезателен елемент. Отиваш на арената, човечек, FIFA-G, наскоро се сблъсках с FIFA-G, еволът. Аз съм фул шок. Даже напоследък имах вземане даване и с хора, които играят Rocket League, by the way.
Това между другото Да. много хубава тема. Което е kind of football. Да, а истината е, че ние все още, особено в България, не отдаваме такова значение на Rocket League, а в световен мащаб това е уникален спорт. Само искам да ви... Мобилният гейминг, аз искам да ви... Ето, давам ви малко хляб за мисълта. Размисъл, да. Помислете си, в България има много тегави пичаги, които играят мобилни игри, които представляват България на световни първенства. Говоря PUBG Mobile, говоря Brawl Stars. Мисля, че имаше още някаква игра, аз вече тотално бях пръснат. Между другото, извинявайте, че те прекъсвам, като казвам мобилни игри. Наскоро така публикувахме една новина за електронните спортове, най-гледаните през годината. Аз тогава отразих League of Legends и тези популярните, типичните игри, за които ние говориме, но пропуснах да отбележа нещо много важно. С огромна разлика, най-гледаните събития са точно тези, които казват и мобилните игри. Да, мобилните игри са, да знам, нещо друго. И най-якото е, като си заговорихме за e-спорт, аз вече тук го прокламирам от ноември месец миналата година, защото имах удоволствието да се сблъскам с e-спорт организацията футболист или футболиста, ще ви излъжа. Те турска са организация, уникална, да. Аз си мислех, Марто, Теди, мислех си, че сме на 2 години от Турция. Не. Нещо такова. Не. Ние не сме в една орбита, не сме в една вселена, не сме в една измислена материя. Те са нещо друго. Нали, когато видях най-големия гейминг хаус е на тия пичаги, има 12 различни отбора, в 12 различни категории се състезават. Нали, нямам нужда тук да ви разказвам по какъв начин разсъждава мениджмънта, кои са спонсорите на това нещо, и те твърдят, че имат още много на къде да растат. Аз съм бил човек, който е гледал видеото на НИП, ако помниш, като бяха 87-0 в CSGO. Да. Това беше в началото на CSGO. И показаха една къщичка, такова тип скандинавска, вътре влизаш, готина работа. Нали, не е нищо особено, но някаква готина там. Твое. Да, сложили някакви компютърчета и гледаш, нали, Forest, Get Right, цъка там, да. И си такъв, като отидох сега при тия маняци, в една 5-етажна къща, и като ми казаха, нас ни трябва поне 2 пъти по-голяма от тая. Значи, само да ви кажа, капацитета е 30 или 35, ще ви излъжа, играча едновременно да живеят и да се състезават. Това си е хотел. Между другото, като каза футболиста, не знам дали знаеш, че преди години един от най-големите им български FIFA играчи, Сезар Санчес Сабриев, той беше част от футболиста. Аз нямам точно така. Тогава със сигурност не съм имал възможността да говоря по тази тема с него, но той беше част, имаше договор с тях мисля, че за 1 година, но бяха в периода, в който израстваха като организация. Сега това, което ни казваш... Аз ти казвам, че те са съвсем друго нещо. Нали? Ние тук сме виждали някакви опити за наченки, кой ли не се опита, но никой като че ли никой не се опита така. Между другото, с голямата така е, обаче има един много важен момент, който трябва да кажем. Сега искаме да пожелаем успех и да кажем, защото в момента е идеалното поле за изява да кажем, че Нико Бейби, един от големите... Да, той прави скандален проект. Големите Dota 2 играчи прави един уникален проект за изграждане на гейминг къща, точно така, която да служи за лагер на отбори, които да идват в България от цял свят и да водят своята подготовка. Нещо, което струва изключително много пари. Ти знаеш, че това се е случило в България? Да, но... Аз разбрах по едни неведоми пътища. Просто това, което наистина прави Нико Бейби да инвестира част от неговите средства, които сигурно си изкарал именно от електронните спортове, е нещо, което на мен ме кара да вярвам, че има момчета, има хора, които обичат играта и не мислят само за себе си, а мислят за развитието на цялостния проект, наречен Gaming България. Абсолютно. Аз и затова съм супер щастлив, пак казвам, за наградите, защото виждаме различни категории. Стримерите там е обективно, субективно, зависи от къде го погледнеш. Нали? Но когато става въпрос за млади играчи, когато видиме нашия северо-западен край, какви хора ни дава. В смисъл, скандални. Вече виждаме и хората, за които ще си говорим следващите. Разбира се, ние винаги имаме огромното удоволствие, когато ти си ни на гости, тъй като имаме чувство и аз и Марто, че можем да седим и да си говорим с часове. Крайна сметка обаче сме се събрали да си говорим и за Counter-Strike. Нещо, за което и ти можеш да ни кажеш много и за което ще си поговорим след като разберем, разбира се, кой е победителя. Сега обаче ще се върнем отново към тази графика, която видяхте на своите екрани буквално преди броени секунди, за да разберем кои са 3 души, които в
по принцип сравнително трудната и мъглява година за българския Counter-Strike през 2023 година, все пак успяха да ни дадат един лъч светлина. Това са Ships, Rainwaker и Red Star. А сега е време да разберем и кое от тези три момчета всъщност ще остане в историята на eSports България като най-добрия Counter-Strike играч на нашата страна за последната календарна година. Добре, дай да почнем. Може да ни издаваш. Искам да генерира малко теншън. Със сигурност Шип заслужава, тъй като шипарата, буквално за първи път чух за него, като е бил на 14. За съжаление не съм имал възможността да се запознаем лично или пък да поиграем, но съм го наблюдавал не в една среща, заедно с теб дори. И наистина, за сега все още има шанс да направи добра кариера. Имаше много летящ старт, като, както каза ти, мъгляви години. Малко, дали са за CS или за самите играчи, не знам, но те си казват думата. Надявам се, той със сигурност има защо да бъде в тази класация. Когато говорим за шампиона обаче, трябва да говорим за нещо повече, малко повече. Red Star е човек, който буквално беше емблема в FPL. Човек, който, да знам, стигна до моите уши, когато аз вече бях дропнал CS-а като цяло. 4-кратен FPL шампион, вече го има и в HLTV профила. И човека, някакъв Red Star, червената звезда от някъде изгряла и ги приплясва всичките в FPL. И аз бях, това е някой от най-новите, няма как, не знам кой е. Но това също не стига. Той има, продължавам да твърда, както и с Ships, той има огромен шанс да направи една поне забележима кариера. Такава, която да се отличава от другите. Такава, която да може да говорим за него като за Цецо. Да може да говорим за него като за... Дори Poison бих го сложил в това русло, защото все пак, нали, да играеш малко или много за фанатик, дори и съб. И Complexity. Да, преди това да играеш за Complexity, си е успех. И стигаме до магичния Алекс, който буквално за мен беше малко дете, което някъде там играеше по някакви сборки, играеше Face It, нали, obviously, и за който ти най-много ми говореше, в интерес на истината. И Rainwaker за мен си остана един такъв човек, който да участва в българските сборки като всеки един български играч с мечта да пробие в голям отбор. Ето, че стигна и до този момент, успя да играе в Team Liquid, което е равносилно буквално на почти на успехите на Цецо. Имам предвид да излезеш извън България в голям отбор, да ти плащат в долари. Нали? Много е такова източноевропейско да го кажа така, обаче разбирате ме какво се опитвам да кажа. Да. Това също дава причината. И тук е момента да кажа, че няма как именно той да не е днешният носител на наградата играч на годината, защото в категорията Counter-Strike, защото Алекс, човече, ти си предполагам супер готин човек, но ти си един невероятен играч от това, което съм виждал и ти пожелавам от името на, на всички нас, абсолютно. Ще си позволя да продължиш да опитваш, да направиш каквото можеш с отбора на 500. Аз повече от всеки друг искам много български отбор да успее в български ростър, да мине успехите примерно на Windigo, да мине успехите на Innerfire едно време, на Homeland на едно време. Тъй, че натискай, човече, и честито. Нека да видим. Дами и господа, след може би най-съспенсфул, това е наградата. Само искам да покажем. След най-дългото интро, което сме имали на обявяване на победител от категория, можем с ръка на сърце и разбира се с едни големи усмивки на лица да ви кажем, че най-добрият Counter-Strike играч на България за 2023 година е Rainwaker. They don't believe it! Out through the apartment, out into the A side. Rainwaker convincing on this spray! Beat his own flash. TJ 1v4? Not today. And now two left to stand, now one man to stand. Rainwaker, 1-on-4. He's got those 2 kills somehow. Looking with a third pick. Lucky continues to spray. He's out of ammo. Glock rounds the corner. Oops, he just even gave up on it. He's like, I already think, can you take care of the rest? Is Rainwaker to show up and try and slow this down? Even pulling out the USP, he's going to continue the battle. Relentless
Taking them down, 3 kills on him. There's a volley that's right on him. That's a tough position for him. He's instantly killed. Rainwaker left in the 1 versus 3, and as they start swinging into him, Kenzie, he too's taken down though. 1v1 for him now as Zorte has to swing out. That bomb continuing to tick down as well as Zorte swings to the other side. Rainwaker hoping for timing, and he gets it. Counter-Strike играч номер 1 на България за 2023 година, Rainwaker. Тази награда, която в момента е в ръцете на Зинг, ще отиде право при него. Трябва да кажем, че, както казах и в интрото, преди да споменем тройката, Rainwaker като че ли в една от най-трудните години за българския CS от гледна точка на каквито и да е успехи и резултати, беше светлия лъч. Човек, който се превърна в първия райфлър в историята на българския Counter-Strike, който да бъде привлечен от голяма еспорт организация. Разбира се, имайки предвид, че и Цецо, и Poison са снайпери. А сега аз мога да ви зарадвам с още една много хубава новина и тя е, че ще можем да се включим отново на живо с победителя от една от нашите категории. Rainwaker ни чака в момента на линията и ще можем да си поговорим с него в рамките на следващите няколко минути. Да споменем набързо имената на останалите играчи, които допълват както тройката, така и петицата. В крайна сметка за най-добър Counter-Strike играч. Трябва да е там, човек. На второ място, след като Rainwaker, между другото, трябва да кажем, спечели с умопомрачителните 41,2%, което е изключително убедителна разлика спрямо другите. Ще си говорим за числата малко по-късно. Ето, че вече и Сашко е при нас. Нека започнем оттам. Поздравления за наградата и моля те да ни споделиш твоите първи впечатления и като цяло как се чувстваш. Чувствам се страхотно. Като цяло също думите, които казахте за мен са много, как да кажа, впечатлих се малко и много ви благодаря за наградата като цяло и за всеки, който е гласувал за мене от публиката. Саши, искам да те попитам тебе, какво е чувство да си номер 1 в България и това да го смята голяма част от елита на българския гейминг? Тъй като тук не става въпрос за вод на феновете, тук става въпрос за хората, които са в електронните спортове като цяло. Не знам какво да кажа. Не съм си помислял, никога не съм го имал като цел, просто винаги съм си гледал моите игра и това е. В крайна сметка това е и рецептата за успеха, трябва да кажем. Иска ми се да те попитам нещо, което със сигурност на голяма част от нашите зрители също им е много интересно. Ти прекара няколко месеца в Team Liquid, сега обаче се върна към зоната си на комфорт, така да се каже. Върна се към това да играеш с българи в 500. Каква е обстановката в 500 eSports и чувстваш ли ти, че като играч сега, когато отново си заобиколен от свои сънародници, ще можеш отново да ни покажеш най-доброто от себе си? Като цяло да, бих казал, че ще мога. Просто като влизаш такъв отбор и точно за мен беше трудно, че до сега не бях комуникирал на английски. И в такъв отбор има постоянно прешър за резултати и такива работи. Има си доза прешър и това играе голямо влияние. Особено както не съм играл никога до сега в отбор, който се комуникира на английски. Аз с българи съм играл цял живот и просто ми е комфортно, удобно ми е и мога да покажа най-добрата си игра. Не мога да пропусна да те попитам, вярваш ли и даваш ли ни поводи да се надяваме, че ще видим скоро отново успехи с екипа на 500, тъй като ние без съмнение се надяваме това да се случи, защото наистина последните месеци са доста тежки за българския гейминг, частност и CS. Да, надявам се. Това е нашата цел все пак. Събрали сме един от най-добрите състави за момента, който можем да направим и се надяваме да постигнем колкото можем. Аз съм впечатлен, че CS играч, CS2 играч вече, извинявам се, и е скромен. В смисъл, чакай пак да те погледнем. Това да не са сложили някой друг. Наистина, честито, Алекс, за мен е огромно удоволствие. Аз искам да те питам, кое е нещо, което най-много те шокира, когато подписа с Liquid? Имам предвид, кое е нещо, което си каза, леле, или въй, това е много яко? Просто, че такава организация като Liquid директно се свързва с нашата организация, нали, за играчи. Никога не съм очаквал, че тогавашното време топ 9 отбор или топ 5, вече не си спомням, директно се свързва за отбор, който беше тогава, дори топ 30 мисля, че не беше. Нали, за нашия. И дойде много изневиделица. Много изненадващо.
Както се казва, такива неща много трудно могат да ти дойдат планирани. Все пак обаче трябва да кажем, че ти за жалост малкото време, което успя да прекараш в Liquid, успя да покажеш, че имаш потенциал да играеш на това ниво и мисля, че сега след като се завърна в 500 и вече спечели наградата за най-добър Counter-Strike играч, това доказва, че и всички останали хора от гейминга в България също виждат този потенциал. Ние ти пожелаваме още по-големи успехи през 2024 година, както на отборно, така и на индивидуално ниво. Благодарим ти много, че си отдели от времето да се включиш с нас. Драги зрители, това беше победителя в наградата за най-добър Counter-Strike играч на 2023 година, Алекс Rainwaker Петров. Ами, с това, господа, можем да кажем и едни финални думи за CS-а. Нещо, което не можахме да довършим поради включването на Алекс. На втора позиция остана Red Star с 12,1%. Третото място остава за Шип с 10,7% и четвърта и пета позиция заемат Oxygen и Церя, които между другото изключително интересно и двамата са с по 8,6%. Така че имаме сребърния медалист от най-добър млад играч и миналогодишния шампион от най-добър Counter-Strike играч, които допълват петицата. Виждаме нашите екрани процентите, трябва да кажем нещо много ключово. Не случайно сравняваме Rainwaker с човек, който е еталон за постоянство. Той мина през какви ли не неща. Няколко пъти беше на крачка от това да стане номер едно. Не спря да работи, не спря да се развива, да прогресира. 2 пъти номер едно стана на България Церя. Един път беше Dreamer. Той отново продължаваше да копае, казано по този начин. И в момента виждате с каква разлика той е номер едно в България. Да ти кажа честно, аз си, пак казвам, не го познавах до преди малко лично, нали, така да го видя как се държи. Това за мен е много хубаво, защото буквално съм го виждал от Цецо подобен тип държание, нали, поне в официалните канали, в които, нали, той е участвал. Познавам го и лично, не е такова диване, нали, тотално, но кефа се, защото CS като че ли си е нашата игра. И там си имаме най-много, така, фермата ни е най-пълна и може да изкараме много добра продукция не за заколение, ами за да и се радваме. В случая Сашко е наистина, да знам, много силно му пожелавам да успее с 500, но това да е най-малкото, най-голямото да е най-накрая. Искам да не е само в League of Legends Хилисанг да играе в Fnatic, разберете ме. Искам някой българин да отиде в голяма европейска организация, която да е, в смисъл като казва голяма европейска, те и Fnatic вече не са много европейска, но да речем, че искам да Fnatic, в отбор от световна класа. В G2. Да. Виждаме какво направиха босненци, бе, човек. Стига, моля ви се. Не, в интерес на истината ти даваш много поводи за размисъл. Когато стартирахме проекта eSport България, имаше един период на леко затишие. Да. Последва един наистина бум, в който видяхме как нещата върват това е точно генерацията на Rainwaker. Точно така. Върват в една много правилна посока и едни играчи, състезатели от, да кажем, Сърбия, Босна, да не говорим за Израел, изобщо не бяха на картата или ако са били, с малки изключения. Сега в момента разликата нашата спрямо тях, колкото и да ми е тъж да го кажа по време на тези награди, е много голяма. Ма не, чакай са. 10 секунди. Знам, че искаш да закриеш. Аз искам да си кажа това, защото аз винаги се дразна на този момент. Говориме за Сърбия, за Босна и Херцеговина. Това, нали, ясно е, че говориме със сигурност за Нико и за Хънтър. Брачеди, там Мау, сета. Нико е огромен играч. Аз даже съм играл срещу него, когато той е бил дете буквално. Аз съм бил дете, но това е друга тема. Идеята ми е, че той си е талант. Но той е оверхайпнат талант от сръбската сцена с идеята да го вземат. Имайте предвид, нали, ясно ви и на двамата HLTV, какво представлява и, нали, къде са му корените. Съответно, той е хайпнат, той имаше с какво да го покрие този хайп и съответно в един момент просто му кликна. Аз съм ви казвал и на двамата за какви пари ми предлагаха да подпишеме с Нико. В Украина, в StarLadder 2015 година. В един момент аз просто пак фърлям, нали, една филия хляб да си помислиме. По-скоро момчетата, даже Алекс, ти ако гледаш се още да си го помислиш това нещо, аз съм абсолютно убеден, че тогавашното ниво на Нико не е било много по-високо от твоето сега или от това, което е на Oxygen, примерно, защото аз пък се хайпнах, че той е
остана последния българин, който има шанс да играе на мейджора, ама нали... Между другото, Нямаш трябва как да да кажем, че стане. въпреки, че отбора му не стигна до Аремара, Oxygen беше човека, който игра на най-високо ниво в тези срещи. И това е една интересна статистика, въпреки че вече не си говорим за него. Да, представи си го извадиш, бе, човек. Извади го от този отбор и го сложи в някой отбор, в който, който има 4 човека, които са мега адекватни. Да. На неговото или на 2 пъти по-високо ниво от него. Той мисли, че ще даде този контраст, то като изваден зъб да е, разбираш ли? Точно това липсва на българите, че ние не си хайпваме нашите играчи. Ние не изграждаме някакво комюнити. Ние не им казваме, аз затова казвам, че харесвам наградите, харесвам вашата организация, защото тя иска да им каже на тия хора, пичове, има там някакви пичаги, дето мислят за вас, искат да ви оценят. Искат да ви дадат някаква гласност, за да може, ето, партньори има eSports България, нали, съответно eSports България Awards. Някакви хора, които реално имат възможности, също ще гледат това нещо, други вече го гледат и може някой някъде там да реши да направи някакъв супер отбор или да направи нещо с тия таланти, които те да направят това, което прави в момента Нико, това, което прави Хънтър, това, което... Че от iNation отбора, ти, нали, че си горе-долу близо до мен, че ти си много малък. Да. iNation пичте само 2 човека, само Intel май нищо не стана от него. Те другите си го хайпна, набиха ги треньори. Тия къде не могат говорят и са грозни и ги набиха треньори. Сега то е така, смисъл да си кажем истината. Не, аз наистина, говорейки си за тези неща, аз не веднъж и 2 пъти съм казвал, много често ние или се подценяваме, или се дърпаме назад. Да, бе, това е. Самия факт, аз искам да кажа, съм го казал в много подкасти, които съм бил част, говорейки за Counter-Strike. Самия факт, право ли ти е впечатление на теб как определени играчи, когато биват бенчнати на големи организации, се казва, аз решавам да напусна отбора. Всички знаят, че той е бенчнат, но за да не се накърни егото на определени играчи, се позволява тази опция. Точно така. Да. И репутацията. Докато ние много често сами се опитваме да си изкараме кирливите ризи и си правим нещата все по-сложни и по-трудни. Абсолютно. Тук пак се връщаме с българина и казана, нали, знаеш. Да. Ма знаеш кое е тъжното? Знам, че искаш да си кажеш нещо, бате, запомни си го. Това, което е най-скандалното нещо, е в тази хипотеза, в която говориш ти. Аз съм го виждал това от първо лице единствено число. Човека отива, успява, нещо се случва и веднага всички, които са играли с него. Аз това съм играл бате с Борки, бе. Той не става за нищо, бе. Той наистина, той не е за там, бе. А той, реално човека, който го казва това, не осъзнава, че той завижда на този човек, че него са го видяли, а тебе не са. Да. А това не означава, че ти не ставаш. Съгласен съм. Мисля, пак ви казвам, нали, за тия от вас, които не знаят, примерно могат да почитат историята на Кристиано Роналдо, да разберат горе-долу, нали, че той е бил там с някакъв пичага, дето бил даже по-тегъв от него. Да, така е, да. Нали, дето се вика, трябва да имаш и малко късмета. Обаче, нали, знаете какво казват за късмета? Че късмета е една точка, където се пресичат постоянството и усърдната работа с възможността. Тоест, пада ти възможност и ти си супер и това хората го наричат късмет. Не е късмет, защото ти си дал упоритост, ти си дал някакъв труд, ти си дал някакво постоянство и си чакал момента. Моментът ти кликва и ти го захапваш. Ти да не би да си имал някакви 100 момента да станеш топ футболист. Сигурно си имал, ма ти като не си бил 100% в това, не си ги е видял. Така. Нали, предполагам, нали? Хипотетично. Ами, виж, Алекс, аз исках между другото, щях да те питам да приключим твоето участие тук с едно послание. Мисля, че ти през последните 15-20 минути даде едно страхотно послание. Все пак обаче, ми се иска отново да ти благодаря, че беше наш гост и да те помоля да се обърнеш с едни финални думи към всички хора, които подкрепят както теб, така и eSports България, така и просто всеки, който е решил да се отбие и да ни уважи със своето присъствие на тази вечершните награди. Окей, значи на тази камера ще го направя. Like, share and subscribe. Не, шегувам се. Преследвайте... това е много изтъркано, чакайте малко, да измисля нещо по-адекватно. Помислете си върху това, което си говорихме през последните 10-15 минути. Българите и това да си патриот, националист, човек, който харесва собствения си, хората, които ги припознава като съграждани, сънародници, това не е обидно, това не е инфантилно, това не принадлежи към нито една политическа фракция или нещо такова. Това е просто един вайб, който помага на много голяма група хора.
И съответно, това, което на нас ни липсва, е то вайб. Ние да се подкрепяме и да подкрепяме хората, които са успели. Това сме го чували като започнем от, може би, най-известния българин в момента, Христо Стоичков, който казва точно това нещо, че реално българина той не обича успелите хора. Ама не, това нещо трябва да го не си обича успелите хора. Да. Това нещо трябва да почнем да си мислим защо го правим. Че на този човек, примерно, ти утре ще подпишеш с, с Астралис и аз да си кажа, те да му пуквах главата, бе. Ама какво от това? Сега не му пукваш главата, той е в Астралис. Там той ще научи да се израдваш на това. И затова пожелавам на всеки един от вас малко повече да се замисля. Нали, има моменти, в които не трябва да мислиме толкова много, да взимаме решенията, да сме повече снапи, да сме супер импулсивни в нещата, но когато става въпрос за гейминг, когато става въпрос въобще като цяло за успехите на хората около нас, ние трябва да им се радваме. Мисля, че това е едно страхотно послание. За пореден път ти благодаря изключително много, че ни уважи с присъствието си за втора поредна година, за да обявиш победителя в наградата за най-добър Counter-Strike играч на 2023 година. С това, драги зрители, вече можем да се насочим обаче и към петата и финална категория за тази вечер. Преди да го направим, на мен ми се иска да споделя с вас нещо много интересно, което вече е една идея малко по-лична история. Една от най-хубавите страни на гейминга, според мен, е, че той среща хората с такива, които споделят същите интереси, същата страст и искат да вървят в една и съща посока. Това е нещото, което събира всички нас, които тази вечер сме се събрали да гледаме този стрим, и нещото, което събра нашите гости и дори и хората зад камера. Това е нещото, което всъщност ме срещна с нашия пети и всъщност четвърти и последен гост, но за петата категория за тази вечер. Човек, с който нямаше да се запозная, ако не бяха игрите, но човек, който вече няколко години с радост мога да нарека свой колега и приятел. Човек, който ще обяви победителя в последната категория на тази годишното издание на eSports България Awards 2023, Мартин Стоичков. Така, да се поздравиме. Здравей, не съм те виждал отдавна. Абсолютно, чувствам се много удобно на това тук място. На стола на госта. Да, на стола на госта. Доста добре загрят от... Няма такава легенда Зинк просто. Това е един човек, който може да говори за гейминг и електронни спортове от сутрин до вечер. Не случайно той, както казваме, втора поредна година определя победител, т.е. обявява победител. Аз със сигурност ще се опитам да бъда една идея по, как да кажа? По-кратък? По-кратък, не толкова, по-скоро да гледам позитивно на нещата. Да. Посланията, които даде Зинк, са послания, които трябва хората върху които хората трябва да се замислят. Но като цяло вярвам, че нещата, за които ще си говорим в eSport играч, ще ги видим малко по-късно. Абсолютно. Ти сам каза, Зинк ни даде изключително много храна за размисъл, но е хубаво да знаем, че палачинката в крайна сметка има две страни. Монетата има две страни и както има много неща, над които трябва да се замислим, които са по-скоро негативна страна на българския гейминг, така има изключително много позитивни и такива, голяма част от тях са свързани пряко с постиженията на някои от момчетата, за които ще си поговорим сега. Марто, време е да навлизаме към последната и смело можем да кажем дори може би най-интригуваща категория за вечерта. Най-добър eSport играч на България за 2023 година. Преди това е време да научим и имената на тримата ни финалисти. Ето ги и тях на вашите екрани. Отново изключително голямо, този път обаче цяло разнообразие. От игри на истинска палитра, от Dota 2 с BZM, през League of Legends с Hylissang и разбира се Counter-Strike с Rain Waker. Преди да те питам съдбоносния въпрос обаче, Марто, ми се иска да кажем, че в момента на екраните виждаме двама победители, BZM от най-добър млад играч, Rain Waker от най-добър Counter-Strike играч и миналогодишния носител на приза за най-добър eSports играч на наградите на eSports България, така че конкуренцията със сигурност е изключително голяма, а сега ни остава само едно нещо. Марто, кой е най-добрият eSport играч на България за миналата година? Тедо, защо да го направим два пъти? Победител номер 1, играч номер 1, eSport играч Hylissang.
Добре, ами в момента на нашите екрани, Марто, виждаме някои от най-добрите отигравания, както ти каза, Хилисанг. Човекът, който смело можем да кажем, наравно с Mind Control, със сигурност е най-успешният български геймър в историята. Те двамата си делят първото място абсолютно безпрецедентно и трябва да кажем, че през изминалата година Хилисанг, освен че смени отбор, успя отново да затвърди това, че той не само е един от най-добрите League of Legends играчи в България, той е най-добрия безспорно, но е един от най-добрите в света. Със сигурност е още един от най-добрите съпорти. Разбира се, той по-настоящем е играч на Vitality, прекара 2023 година в състава на Mad Lions, където успя да спечели Leg Spring 2023. Успя да помогне също и на състава на Mad Lions да вземе бронзовите медали от сезонните финали на ЛЕК, които са за цялата година. Така че, както се казва, по-заслужил от него здраве му кажи. Ами, Тедо, не случайно той е избран от всички хора, които имаха право да гласуват, специалисти, професионални играчи, коментатори, журналисти и така нататък. Процентите, които събра той, са достатъчно категорични и смятам, че Хилисанг е един изключителен пример. Един пример, който трябва наистина младите и хората, които тепърва искат да влизат в електронни спортове, да взимат. Това е едно момче, което тихомълком, казано по този начин, без много да говори, без много да се изявява, постига резултат след резултат, постига успех след успех. И аз смятам, че Хилисанг е човек, който наистина заслужава тази награда за втори път и смятам, че ако продължава по този начин, наградите му ще се множат. Абсолютно. Със сигурност наградите му ще се множат. Трябва обаче да отделим и няколко секунди да си поговорим и за това всъщност точно как са разпределени тримата играчи на почетната стълбичка и разбира се кои са и на четвърта и пета позиция. Хилисанг печели първото място почти със същата доминация, с която Rainmaker го направи в Counter-Strike играч на годината. 37,9% от гласовете на играчи, треньори, журналисти и организатори на събития. На второ място остава BZM с 29,7%, а третата позиция остава за Rainmaker с 17,2%. Челната петица допълват LeBron с 7,1% и Mind Control, другата Dota 2 легенда, за която си говорихме, 4,6%, като трябва да кажем, че Mind Control, едно бързо лирическо отклонение преди да се върнем към Хилисанг, BZM и Rainmaker, е човек, който претърпя много трудна 2023 година, но началото на 2024 с екипа на Тундра изглежда обнадеждаващо. Без съмнение, това решение той го каза не веднъж и два пъти, което взе идеята да смени една организация, в която можеше да бъде вечно. Беше много трудно, но любовта му към това да състезава и да бъде номер едно го подтикна да направи този трансфер. Поздравяваме и него, защото той е иконата, спокойно може да кажем, на българския гейминг. Интересно е да се отбележи, че, както казахме, Цветелин Церя Димитров е два пъти носител на нашата награда, вече два пъти е Хилисанг. Изглежда някак логично. Не знам ти как мислиш и какво ще кажеш по въпроса, но с оглед това, което ни показват играчите в определените позиции, в определените номинации, за които ние си говорим, наистина тези две момчета сякаш показаха през годините как се прави. Абсолютно. Мисля, че има един много любим твой израз, който мога да използвам в този момент, когато числата и фактите говорят и боговете мълчат. Абсолютно. Когато погледнем резултатите на Хилисанг и на Mind Control, разбира се, в контекста на нашия моментен разговор ще се фокусирам малко повече върху Хилисанг, но гледайки постиженията, това, че той успя да спечели, да вдигне трофея по-точно от пролетното издание на ЛЕК за миналата година, това, че той беше на трето място в Европа цялостно в сезонните финали на ЛЕК за 2023 година, не може да се сравни с нито едно от постиженията, нито на BZM, нито на Rainmaker. Въпреки, че и двамата показаха уникални качества, BZM прекара цялата година и последните няколко години играйки в една от най-уважаваните и най-големи организации, най-титулувани в Dota 2, а Rainmaker беше привлечен и то за първи път като райфър от една от най-големите организации в Counter-Strike, Хилисанг просто седи едно ниво нагоре и както си говорихме и с Зинг, единственият начин това ниво да бъде достигнато е един играч не само един път да стигне до висотата, а да я запази в продължение на няколко години и то не само да седи там, но и да печели. Човек, ние си говорим за геймър, който преди дни постигна матч номер 600 в ЛЕК. Това е само по себе си е достатъчно. Този човек се раздели с фанатик. Всички казаха, това ли е началото на края на Хилисанг. Отиде, направи Mad Lions шампион. Този човек се раздели сега с Mad Lions, част от Vitality. Vitality нямаха ръка, не можеха да вземат ръка и да хванат ръка последните сезони. Отборът в момента е на плейофи. Ето това е Хилисанг. Това е Хилисанг за Европейския League of Legends. Абсолютно. И това е Хилисанг за българския League of Legends. Разбира се,
едни бързи думи и за BZM, и за Rain Waker. И двамата трябва да кажем чувствително по-млади от Хилисанг. Тъй като ние с теб поставихме на едно стъпало горе-долу Mind Control и Хилисанг, те са това поколение, което все още не е отминало, но се вижда как ще бъде заменено именно от BZM и Rain Waker и момчета на техните години след няколко години. Така че със сигурност ние очакваме да ги видим отново в тази класация в следващите ни награди и се надяваме, че разбира се едновременно с желанието си да видим дълголетие от страна на Хилисанг и на Mind Control професионално, ще видим и малко повече разнообразие и ще видим както BZM, така и Rain Waker, така и Леброн, който също е в петицата, в следващите сезони да ни радват още повече, както нас, така и феновете, така и останалите играчи, треньори и журналисти в България, които да дават своите гласове за тях. Абсолютно съгласен с теб, Тедо. Мисля, че преминахме през всичко най-интересно. Преминахме през едни много сериозни изпитания през 2023 година. Направихме нещата много, как да кажа, минахме през, както казах, през едни моменти, в които не само ние и електронни спортове като цяло в България имаше с които да минава през тях. Смятам, че нещата, които ние продължаваме да правиме, са една малка стъпка от това, което ние искаме да постигнем в голямата игра. Надявам се, че хората се забавляват, надявам се, че хората харесват това, което правиме и вярвам, че това е само началото. Всеки път, когато говоря на тази тема, аз продължавам да казвам, че това е само началото и аз наистина го вярвам. Не случайно, не веднъж и два пъти съм казвал, не е въпросът дали ще развиваме еспорта в България, а кога. А това кога, при всички положения, зависи от нас. Марто, изключително хубави думи, с които мисля, че идва и момента да сложим край на тази годишното издание на eSports Bulgaria Awards. 2023 година, както каза ти, беше осеяна с изключително много турбулентни периоди. Даже може би повече турбуленции, отколкото плавни курсове и постижения, но хубавото е, че българския гейминг продължава да върви напред и хубавото е, че все още има играчи, отбори и изключително много хора, които се борят за това той да просперира. А най-важната част от цялото това нещо сте вие. Хората, които гледат, хората, които подкрепят както нас, така и играчите, така и отборите. Хората, без които цялото това нещо нямаше да се случи и нямаше да има смисъл да се случва. Разбира се, освен благодарностите към всеки един от вас, който тази вечер избра да прекара около час с eSports България и да уважи наградите, както и играчите, които ги получиха. Изключително големи благодарности ми се иска да изкажем към Bluestream, които са отговорни за цялата продукция на това събитие вече за втора поредна година. Както виждате, не е огромна зала, Марто. Имаме си червен килим, своеобразен. Нямаме огромен червен килим, нямаме публика, скромно студио, но се опитваме с всяка следваща година и с всеки следващ месец дори да напредваме, да вдигаме качеството и по този начин надяваме се да ви радваме изключително много. Огромни благодарности на Bluestream, огромни благодарности, разбира се, на нашите генерални партньори от WinBet. Аз съм Теодор Борисов, с мен беше Мартин Стоичков, с нас бяха, разбира се, и трима прекрасни гости, с които, ако искате отново да прекарате малко време, можете да си върнете след това записа, който ще бъде качен в нашите канали в YouTube и Facebook. Благодарим ви, че бяхте с тази годишното издание на eSports Bulgaria Awards. Ще се видим отново до година. Чао, чао! They don't believe it! Out through the apartment, out into the A side. Rain Waker convincing on this spray! Peeked his own flash. TJ 1v4? Not today. And now two left to stand, now one man to stand. Rain Waker, 1-on-4. He's got those 2 kills somehow. Looking with a third pick on Lucky. Continues to spray. He's out of ammo. Glock rounds the corner. Hooksy just even gave up on it. He's like, already Dinkum, you take care of the rest. It's Rain Waker to show up and try and slow this down. Even pulling out the USP. He's going to continue the battle. Relentlessly taking them down. 3 kills on him. There's a volley that's right on him. That's a tough position for him. He's instantly killed. Rain Waker left in the 1 versus 3, and as they start swinging into him, Kenzie, He2's taken down though. 1v1 for him now as Zorte has to swing out. That bomb continuing to tick down as well as Zorte swings to the other side. Rain Waker hoping for timing. And he gets it.
buscado ese primer pico como alternativa, buscaba la mirada petrificante sobre Javier, la cadena de CC que puede ser buena sobre Seneca, iniciaba con la alfombrilla, consigue llevarse el primer asesinato de la... They'll hit the Hex, it's out of the Nature's Prophet, the ball lightning in for BCM with the Axe! The Vortex pulling them both in! They get the kill on a both, they'll look for Celery, and this Crystal Maiden is as good as dead. Yatoro couldn't get him once again, kited around the glimpse back. The telekinesis counter is there again, but they have the sight forward. BZM, blood in the water, immediately pounces, gobbles up the Beastmaster. ZM's gonna be caught, but a tornado intercepts him. Yatoro cannot kill these heroes. There is just too much counter. That is not where Collapse wanted to be. Yatoro still has refreshers up somehow. The bear fighting for his life, but he has no friends to help him out. He's running out of BKBs. He's running out of enrages. It's a rampage for BZM, and he's going to leave the bear for last. You're Giga Chad. You're based, my friend. No cringe here. Stop confusing me with BSJ, please. Бате, това как връща, бре, направо. Седи, бе, седи! Ей, Коло! Маркиран Виония, много хора още има там. Да, там е Волтер. Fucked up gun!